Сега ще научите отговорът на въпроса как се пише есе. Есето е обичайна форма на академична и професионална комуникация, често срещана още в основната степен на придобиване на образование в България. Как да напиша есе? Разберете темата за есето. Подчертайте важността на задълбоченото разбиране на темата на есето. Разсъждавайте и разтълкувайте самата тема, за да разберете нейните ключови моменти. Създайте план за писането. Структурирайте целта на писането, като съставите организиран план на действие с подходящи идеи. Започнете стъпка по стъпка процеса за създаване на план, включвайки въведение, основни параграфи и заключение. Структура на едно есе. Структурата на есето се отнася до организацията и подредбата на различните му части. Тя осигурява рамка за представяне на идеи по логичен и последователен начин. Основната структура обикновено включва 3 основни части – въведение, основни параграфи и заключение. Какво представлява въведението? Уводът служи като начало на есето и има за цел да привлече вниманието на читателя. Той предоставя основна информация по темата и представя ясна и кратка теза, която очертава основния аргумент или целта на есето. Какво се включва в основните параграфи? Основните параграфи съставляват основното съдържание на есето. Всеки параграф се фокусира върху конкретна идея или точка, свързана с изложението на тезата. Те представят аргументи, предоставят доказателства. Примери и логически разсъждения в подкрепа на основния аргумент. Тематични изречения въвеждат основната идея на всеки абзац, а правилните преходи осигуряват плавен поток между абзаците. Какво включва заключението? Заключението обобщава основните моменти, разгледани в есето. То повтаря твърдението на тезата, обобщава накратко основните аргументи и придава усещане за завършеност. Добре изработеното заключение оставя трайно впечатление от читателя и може да включва провокиращо размисъл твърдение или призив за действие, в зависимост от целта на есето. Като цяло, добре структурираното есе поддържа логично развитие на идеите, осигурявайки яснота и съгласуваност в цялото писане. Ключови компоненти на есето. Какво представлява тезата? Определете тезата като централен аргумент или основна идея на есето. Обяснете значението на ясната, кратка и аргументирана теза. Включете подкрепящи доказателства. Обсъдете значението на предоставянето на доказателства, примери или данни в подкрепа на аргументите си. Предлагайте съвети за намиране на надеждни източници и цитирането им по подходящ начин. Като използвате признат стил на цитиране. Следете за съгласуваност и подреденост в есето си. Не подценявайте важността на поддържането на съгласуваност и единство в цялото есе. Обмислете добре стратегиите си за осигуряване на плавен преход между параграфи и идеи. Какъв да бъде стилът и тонът, който да използвате? Обмислете какъв ще бъде стилът и тона за ефективното предаване на идеи. Осигурете насоки за използване на подходящ език, поддържане на официален тон и избягване на плагиатство. Забележка към структурираното писане на есе. Дължината и специфичните детайли на всеки раздел могат да бъдат коригирани въз основа на желаната дълбочина и целевата аудитория. В случай, че сме ви били полезни и сме ви помогнали, моля подкрепете ни като споделите този видеоклип с приятели. Ще сме много благодарни, ако се абонирате за нашия канал Разумен живот, като обещаваме, че ще продължим редовно да споделяме информация как да улесните своя живот. Благодарим ви за подкрепата. Желаем ви успех!